Стридите са един от най-обичаните морски деликатеси в света, но ако факта, че седат сурови ви притеснява, тази рецепта е за вас. Започвам с отварянето на стридите, като за целта ми трябва специален нож за стриди, който с лек натиск подпъхвам в стридата и завъртам нагоре. Когато чуем ето този звук, сме готови да отделим стридата от горната черупка. Тази кърпа играе много важна роля за безопасността при отварянето. Сега ще забъркам едно билково масло, с което обилно ще напълня стридите. Ще поръся с хлебни трохи и пармезан. А сега са готови да влязат в пещта. Слагам малко табаско. Ето я, печена стрида. Това е за всички хора, които не биха се осмелили да я изядат сурова. Заповядайте в ресторант Немо, за да опитате първата си стрида.